след моята вкусна сочена лимонадка. Продава се на сочни цени. Хей, маймунджелачка! Да, сър. Как си днес? Аз днес изядах много сочни бебовци. Изял си бебо, моя най-добър приятел. Моята Джулиет. И така, маймунджелачко стана толкова тъжен, че дори бебо не го обичаше, а бебо обича всички. Дори този глупи Анджоли. Аз го харесвам. Добрите приятели, братуци. Да знаете, ден си сядах 3 шоколада. Не ми се смейте, но животът е безкруполно място. Маймунджо се разболял много зле. И тогава сержантът бил тъжен. Имам 2 лица, но пък ми е тъжно. С Богом свят. Единствения начин да бъде спасен бил, че трябва да открие 2 камъна на желанията, скрити наблизо и да вземе маршмелоунилото. Ето ги 2 пророчески камъка, един на пророчеството, другия на любовта. Но той трябва да прибере прането, защото всяка мъж щял да завали. Ама разбира се, предпочел майка му да е ядосана, отколкото да жертва приятел. Аз съм майка ти, как можа да не прибереш прането? Така си скочила. Без срещи с Бебо. Бебо е най-готиният, да, така е. Пророчески орло на съдбата. Хей, ако пирачи на място е такъв, аз съм си дал. Ще ти помогна с търсенето, браточки, качвай се. Аз исках да съм отпретна, как се иде. Аз пък имам всеки орези. До тогава Маймунчо чакал пред смъртната си работа. Та-ра-та-та! Разбира се, тя била. Да отида през Мирмен с Мечо! Ние сме на това приятелчета. Дори и тя ще дойде. И тя. Ами аз останах самотник. Ти ще дойдеш, бе, глупи. Ама той е Лиоли сега. Как сме? Така е по-добре. Първият кристал е в идеалната страна. Та-ра-та-та! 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 Дан-дан. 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 Ето го кристала. Успяхме да го вземем. Първия кристал откри. Вторият обаче не заръцела. Някой да не извика моето име. Аз съм богът на сърцеладния кристал. Той се намира близо до сърцевидната страна на майчинството. Хайде, напред! Та-та-ра-та-ра-та-та-та! О, не, препятствие! Говорещата врата. Кажете, за да преминете, трябва да отговорите на загадката. Загадката е... Загадката е, къде живеят паците, където е между газообразно и течено вещество и като това тук. Седи! Моля те, не ме губи и предъж да си. Знам кое е. Тая жена. Вярно. Тук е толкова яко. Тук трябва да е някъде сърцевидния кристал. Знам къде е. Ето го. Успяхме да ги съберем. Толкова е готино. Сега, където ни накъде е маршмелоуната пътека? Там, където очите. Дон. Не проглеждат! Това е кухнята! Междувременно... А тук ви се първо да кабинясваме! О, не! Стана лоша работа! На мен ли ми го казвате, Бебо, не харесва и без това пижамени парти. Ама вие не сте си пострали прането! Ох, ти си лоша, ма. Трябва да се качиш да мам travel! Хайде напред! За да стигнете маршмелоуната пътека, трябва да видите да разпростирате пророческото бърне. Ама аз мразя простирането. Има много големи представаци, не мога да се кача стипките. Бързо! За да преминете, трябва да ме победите. Това съм на обратния човек. За да преминете, трябва да изпратите така до кухнята. Ще ви дам сила, ако победите мамината тениска. Хай-яй-яй!
Таке, маршмелония лотос. Мачко моя, че искам да си хъп. Ай, яке бесипшка, не се разсеби, браточке. Мачко. О, не, мамчетата ще се ядосани. Дай ме